Сега ще сложа и маската. Не се очудвай, приятелю, ако маската бъде страшна. Това е просто привидност. Налага се да излезем от къщи. Но скоро ще сменим и маската. И един на друг ще се усмихнем. Сега да влезем в тълпата. Здравейте, Людмила Василиевна. Кажете ни, защо Рарих има такава фамилия? С какво е свързана тя? Николай Константинович обяснявал своя произход и произхода на фамилията си така. Казвал, че предците му идват от Швеция. Те преминали през Померания и прибалтийските страни и един от неговите прадядовци още при Екатерина II се преселил в Петербург. Семейство Рари живеело на Василиевския остров. Този дом е запазен, номер 25 на улица Крайбрежна, университетска. Тук са преминали детските години на Рари. Твърде разнообразни интереси имало в семейството. Баща му се занимавал не само с юриспруденция, имал не само нотариална кантора, той се интересувал от история, археология, даже пишал пиеси. А откъде идва увлечението му към живописта? В семейството никой не се занимавал с живопис и даже баща му възразявал против това. Николай Константинович бил най-големият син в семейството. Имали двама по-малки брати. Единият Борис Константинович станал също художник и архитект. Нека да поговорим за това съкровенно понятие учител. Имало ли го в живота на Рерих?
Да, той придавал голямо значение на тази дума и въобще на значението на учителя. Такъв учител в живота му е имало. Това е Архип Иванович Куинджи, знаменитият руски живописец пейзажист, чието творби се намират в Руския музей, Третьяковската галерия, в разни други музеи. Той бил ярка забележителна личност. Куинджи имал група ученици, сред която бил и Николай Константинович. Куинджи преподавал в художествената академия, където учил Рорих. Той съхранил до последните дни на своя живот удивителна почет към Куинджи. Наричал го учител с главна буква. А Куинджи, кое самое, ти можешь сказать, ну, сохранилось такое удивительное почитание. Вот, удивительное почитание вот, Куинджи. Называл его учителем с большой буквы. Замислен просто, защото всичко просто е и всичко е прекрасно, прекрасно мислено. Понятното е всичко непонятно и всичко обяснено е необяснимо. И има ли предел за чудесата? Ловът вече идва за теб. Темата за странстванията не е случайна в творчеството на Рорих, и тъй като творчеството е проникнало в живота на семейство Рорих, то има и своя философска основа. Семейство Рорих считало, че пътуващият човек разширява своето съзнание, той събира непосредствен житейски опит и онези впечатления и енергии, онези стълкновения на съдби, които не може да даде книжното познание. И именно за това семейството преминало през многовековния древен маршрут на човечеството по основния културен поток на историческите пътища. Маршрутът, разбира се, бил избран не случайно. Пътешествията в Скандинавия, след Петербург в Америка, връщането в Европа, а по-късно откриването на културата и цялото богатство на Индия, било свързано с факта, че през тези клонове на световната история са вървели културните потоци. Затова места като тези са магнити, които можем да използваме в последствие съзнателно за бъдещите стъпала на новата цивилизация. И Рорих бил именно такъв строител на бъдещето, вървящ съзнателно напред, знаейки космическите закони на еволюцията и съзнателно в цялото си семейство, се е трудил с експедициите по разни направления. В края на миналия век, 70-те, 80-те години, изобщо през прага на 20-то столетие, интересът към изтока сред петербургските учени бил изключително голям. Нека си спомним за познанството на бащата Константин Фьодорович Рорих с изтоковеди руски учени, които посещавали неговия дом. От детска възраст бъдещият художник слушал интересни разговори за далечни пътешествия и страни, слушал такива названия като Тян-Шан, Хималай,
и това действало на неговото въображение. Слушал такие названия, как Тайхай, Гималай, как-то все это действовало на его воображение. Рори, неговите синове и съпругата му били проникнати от любов към изтока. Те го приели в себе си през сърцето и мислите си, чрез чувствата си и всичко това намерило израз в произведението. Произведенията на изкуството, живописта и литературата и особено в живата етика, която те са написали за нас, за да можем да разберем онези мисли, които носи философията на изтока. Висшата мъдрост на древните мислители на изтока. Обобщението на тази мъдрост звучи в произведенията на Рюри. Това се вижда и по сентенциите «Жива етика». А като илюстрация на тези философски съждения са картините му. Философията на будизма е много важна за вдъхновение живот на света. В Петербург имало много хора, които се интересували от източната философия и основите на будизма. Рорих, например, много пътешествал по изтока. Бил е и в Тибет и е познавал тибетската философия и тибетския будизъм. И с негови средства и по негов проект в Санкт-Петербург бил построен будистки храм. Едно изключително красиво съоръжение, построено в съответствие с архитектурните традиции на будизма в Северен Тибет. Деньги по его проекту в Санкт-Петербурге был построен буддийский храм. Очень красивое сооружение, которое было построено соответственно архитектурной традиции буддизма в Северном Тибете. Храмът трябва да бъде реставриран. Този план има много проблеми. Необходими са пари, които трудно могат да бъдат набавени в това сложно за Русия време. Затова имам голяма молба към тези, които желаят да помогнат в реставрацията на този уникален исторически паметник по един или друг начин. Да дадат средства или да помогнат по други пътища, така че храмът Санкт-Петербург да бъде полезен за всички. Грешиш, момче, няма зло. Великият не би могъл да сътвори злото. Има само несъвършенство. Няма князе на мрака и демони. Но с всяка постъпка на лъжа, на гняв и на глупост създаваме безбройни твари,
безобразні і страшні на вид, кровожадні і гнусні. Те след нас устремениться тие наши создания. Пази се да умножаваш този рояк. Твоите рожби ще почнат от теб да се хранят. Вратарю, какво пазиш тъй неотстъпно? Пазя тайната на покоя. Но нали пусте покоят? Достоверни хора се казали, там няма нищо. Тайната на покоя аз знам, поставен съм нея да пазя. Но празен е твоят покой. За тебе е празен, отвърна вратаря. Елена Ивановна. Елена Ивановна била свързана с много интересна група учители. Те са в известен смисъл анонимна група, тъй като истинското учителство не е свързвано нито с реклама, нито с амбиции и честолюбие, нито с самореклама. Затова техните имена можем да узнаем по-късно, даже нашите потомци. А ние за сега ги считаме анонимна група, но група достатъчно здраво укрепила се на нашата планета и в значителна степен ръководеща и контролираща еволюционните процеси, макар от гледна точка на научната информация и знания. И Елена Ивановна, която вземала участие в създаването на тези книги, била най-тясно свързана с тях. Знанията, които били нужни на човечеството и били зафиксирани в тези книги, се предавали от учителите, бих казала учителите с главна буква, чрез Елена Ивановна. Това било достатъчно тежък труд. Понякога се мисли така, някой чул нещо, вътрешен глас, външен глас, записал го и си помислил, че е велика истина. Не е така. Работата е там, че на Елена Ивановна частите на учението били предавани чрез мисли-образи, които изискват разшифровка, систематизация. И в този смисъл Елена Ивановна, по моето убеждение, се счита съавтор на великите учители. Що се касае до спасителската мисия, ако мога така да се изразя, на Елена Ивановна, то тя пак е свързана с енергетичното осмисляне на тези процеси, които се провеждат на нашата планета. Счита се, че тя е автор на тези книги, но също тези книги съответстват на мирогледа на Рори. Агни-йога, това е част от живата етика. А живата етика е учение, дадено ни чрез Елена Рори, в резултат на събеседването и с духовните учители на изтока и човечеството. Това е космическо учение за живота, но то не е някакво ново учение. То е нов клон, даден по новия път за усъвършенстване на човешкото съзнание. Част от онова единно учение, от онзи единен източник, от който са дадени великите религии на човечеството. Истината е една
и всички световни религии и учения, трябвало своята форма чрез своя език, носейки някаква своя еволюционна задача, да дават границите на тази единна истина. През много врати преминахме, промъквахме се и може оставаше там подир нас. Казваха ни, не бива. Стражи беловласи, много видели и знаещи, грешите стражи, на последните врати ще бъде написано, може. Подир нас ще остане, не бива. Така нареди той да напишат на последните врати. Това е девизът на културата, способ за преминаване на живота, защита на човека от бездната на безсмислеността. Нашата космическа програма касае живота на космонавтите в орбиталната станция и в културно-историческия календар. Онова, което преди беше само грижа на военните и техници. Чрез нашата космическа програма за първи път разчупихме този кълъп. Това в частност може да значи добро, истина, красота, наука, изкуство и религия в единното колело на вечността. Това е един от най-древните знаки и символи, който обобщава твърде много. В момента на възникването на града съществува такава легенда, даже исторически достоверен факт. Първата жена на Петър Първи, Авдокия Лопухина, по-късно изпратена в манастир под Петербург, Старата Ладога, произнесла проклятие над града, което звучало така. Да бъде пусто това място. Цялата работа на театъра ни днес е епиграф против това заклинание. Да не бъде пусто това място. Ето татусът на нашата работа. Онова, заради което ние получаваме енергия от града. Ние го използваме малко. Всичко останало е самият град. И това, че театърът има такава емблема на знамето си, е свързано с неслучайни мотиви. Негова основа е зодиакалният знак Стрелец, изобразен в динамиката на медния коник. Носещ на пръд знамето на света, вдигнато от ръй. Съзвездието над него е Скорпион. Това също не е случайно. Звездата Онтарис е пътеводна за нас. Вестоносецо, мой вестоносецо, ти стоиш и усмихваш се. И не знаеш какво си ми донесъл. Донесъл си ми дар на изцелението. Всяка моя сълза ще
се излекува немощта на света. Но, господарю мой, откъде да взема толкова сълзи и кой от недъзите на света да излекувам най-първо? Молитва и ще кажа като пред лика на слънцето. Аз те обичам, Господи. Това е цялата моя молитва. Моисей, научи ме на вярност. Мохамед, научи ме на мъжество. Митра, научи ме на чистота. Кришна, научи ме на любов. Буда, научи ме на покой. Христос, научи ме на жертва. А сега аз се уча на търпение у единия Господ Бог.